Ferritore? Ferritore? Nick Slow, 3-2! Давай! Давай! Обърни се ме, опречко! Това щупил нещо и му трябва опашка. Аз кой бегва? Да, бе, дайте! Не, тук! Само ще... Мини повече преги се. Ето, тук! Ето, тук! Дай, ето! Ма чакай, бе, тебе тук трябва буса с авточаст и тук, където се закрава, бе! Наши откъде карам така, бе? Дай още, бати, дай! Върти, върти! Това кара наши от коя? От другата контрола чак карам с щупена помпа. До тук! Първи, пристигна, бате, без ръчки, без кормил, гледай хоста. Еми му май, тихо, не ма са, ево. Еми му майката вас, дай си ом надолу и това. Как се нервира? Каре, каре, каре. А да ти тук го изпреварих, бе!